Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Подгответе се отново за малко по-дълъг епизод в две части. Ще разговарям с един спортен журналист и с един човек, чиято кариера включва много различни профили. Журналистика, издателство. В момента активно ангажиран с каузите на туризма, като съпредседател на Българския борд по туризъм. Първият ми събеседник е журналиста, спортния журналист Иван Петров. А след това ще разговарям с Мартин Захариев. С Иван ще поговорим за формално, ще взема повод от приключилата партия шах или партии шах между Нургюл Салимова и руският и опонент, която спечели, за съжаление, след много оспорван, доколкото аз разбирам от шах, тай-брейк две партии, при която нашата момиче успя доста често да води и дори да стопи преднината. Компютъра изчисляваше шансовете по време на целия матч, на целите две партии, кой има по-добри шансове и кой не, но уви, за съжаление, в последната фаза на втория матч рускинята успя тактически да надиграе българката Нургюл Салимова и с това спечели и световната купа, за съжаление. Но пък струва ми се, на 20 години, толкова е млада нашата състезателка, те първа пред нея спортната кариера се отваря в този изключително динамичен, със сигурност атрактивен и интересен спорт, макар че двамата опоненти един срещу друг седат на бюро, на маса с два стола, пият вода, мислят задълбочено. Шахът е изключително интересна, динамична игра. За съжаление, уви, аз не я познавам в детайл, извън просто понякога чисто любителските ми опити да премеря интелектуални сили с някой опонент, които често завършват с моя крах. Ще си говорим за шах и за туризъм. Знаете, че Контракоментар разчита на вашата подкрепа, за да стане по-популярен, т.е. бъдете активни на канала, споделите, абонирайте се за канала, ако искате. Ако ви харесва съдържанието, сложете по един лайк и канете свои приятели да гледат всеки епизод, който смятате, че ще им бъде полезен. И разбира се, пишете коментари. На мен ми е интересно, аз понякога отговарям на вашите въпроси, стига да мога, разбира се, и да има какво да кажа на това, което пишете. Освен това, вашата подкрепа е изключително важна за Контракоментар. Този проект съществува и не изчезва благодарение на вашата подкрепа. Тя може да бъде оказана по различни начини, през Patreon, през PayPal, през Revolut, през самата платформа YouTube, опцията Membership или членство в канала, или просто като ползвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks. Super Chat е активна в момента, по време на живото излъчване на епизодите. Super Thanks е активна, когато гледате епизодите на запис. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, ако има какво и ако искате да го покажете на зрителите на Контракоментар, така както правят това моите приятели, партньори и рекламодатели от Културния център G8, място за художествено независимо европейско кино. Вижте техния рекламен спот, вижте им сайта, запишете си го, разгледайте им програмата и може да прекарате 2 часа от свободното си време, гледайки някой хубав европейски кино шедьовър. Ето ги G8 и веднага след това започваме разговора с първия ми събеседник, спортния журналист, а в момента основател и управляващ директор на Circle Media, промоутърска медия за спортни събития, спортни новини и да, и спортни мероприятия. Ето ги G8 и веднага след това започваме днешния епизод. Това бяха G8. Това, което пропуснах да кажа за първия ми събеседник, освен всичко друго, освен че отразявал на едно и две спортни събития, включително и зимната олимпиада в Сочи, той е учил в Sports Management at the George Washington University of School of Business. Спортен менеджмент в George Washington университета по бизнес, да го кажем така. Ето го и самия него. Започваме разговора с Иван Петров. Здравей! Добър ден! Добър!
Благодаря за това, че прие поканата ми за този разговор. Наистина в последния момент, но пък динамиката на събитията предполага да реагираме новинарски, да подходим към информацията. Наистина аз гледах и двете партии тай брейк и успорван наистина, доколкото аз разбирам. За съжаление, не изстигнаха силите сякаш на Нургюл да обърне мача в своя полза. Рускинята имаше преднина очевидно и успя да я запази в последния, във втората партия. Спечели в края с доста сериозен пробив, аз ще го нарека, с нейните фигури, успя две пешки да ги придвижи напред и в крайна сметка спечели мача. За съжаление. Но струва ми се... Искаш да кажеш, че Нургюл не е спечелила поне три пъти световната купа от петък насам. Това е... Поне три пъти, да. Точно това беше повода. Аз се опитвам да позиционирам някъде снимката, така че се види. Финала, като три пъти го спечели от петък до сега. Всъщност това ме провокира да те потърса за коментар. Наистина, ето това е снимка от началото на втората партия от днес. Тай брейк. Провокиран съм наистина от това, което вчера цял ден, наистина, докато готвих вчерашния епизод, аз се разхождах насам натам, върших си работата с радостното усещане, че един наш сънародник, това красиво момиче Нургюл, е спечелила титлата, защото наистина брейкинг новината беше, че тя е станала спечелила световната титла. Оказва се обаче, че това не е така. И това те провокира теб, нали, да напишеш един статус, който пък мен ме провокира да те поканя. Но нека да започнем с малко по-общия така разговор. Всички научиха за нея наистина и в България, и извън в България, в родината на шахмата, в Индия, даже изразяват възхищение от нейната игра, от нейното присъствие, нали, в този спорт. И в крайна сметка, това, което ми се иска да те попитам за нея, едно момиче от Дели Ормана пробива по толкова атрактивен начин, на 20 години мисля, че как можеш да коментираш, не знам дали е началото, тя от малка, нали, печели, но стига до финала с очевидно добра игра, след като спортната, шахматната общественост се оценява високо. Коментар за нея като присъствие на спортната сцена. Абсолютно. Значи да стигнеш на такова ниво, на което да демонстрираш подобни резултати, аз, както и ти споменаваш, аз съм спортен журналист, но не съм специалист в шахмата. Тоест аз не мога да направя по никакъв начин дълбок анализ на, да, да, на игра. Къде сбърка? Точно на кой ход сбърка с белите или с черните? Да, това не е... За щастие в стрима имаше две много симпатични коментаторки, които се опитваха да превеждат на човешки език за нас, просто смъртните, това, което се случваше, но дори в тази ситуация аз не съм човек, който ще каже, бе, не трябваше на 54-тия ход да играе конг Е4, трябваше офицер Б2 и така. Не, това човек трябва да осъзнава, че дори когато се занимава в някаква сфера, трябва да има респект към хората, които са долу на терена, така да се каже. И те са истинските специалисти. Ние сме едни медиатори, които трябва да помогнем на хората да задържат интереса си към събитието. Така че, иначе какво бих могъл да кажа за нея? Аз признавам си, съвсем наскоро научих също за нея, защото в България трудно добрите новини стигат до хората. Дори аз като спортен журналист понякога успявам да пропусна под радара неща, които се случват. Ще ти кажа, според теб Ивет Горанова преди да стане олимпийски шампион. Да. Три дни преди да стане олимпийски шампион. Колко души в България според теб знаеха коя е Ивет Горанова? Честно. Подозирам, че група съветски учени и група български спортни журналисти единствено. Разбира се, хората, които се интересуват конкретно от нейния спорт, от лека атлетика, да, резултатите в този спорт и така нататък. И естествено, три дни по-късно, прекрасната Ивет става олимпийски шампион. Ние се превръщаме в нация от каратисти, каквито винаги сме били от Хан Крумово време. Всички разбираме от това, гледаме, интересуваме се, знаем световната ранглиста, както станахме тенисисти, както станахме пловци, както станахме боксьори при всяко излизане на някой на световната сцена. За мен нашия голям проблем е, че ние чакаме някой да отиде да спечели нещо вместо нас, за да ни заличи някакви наши комплекси, след което да му кажем браво, ти можеш. Да. Много малко и много рядко се получава при нас да кажем: ето, човек с талант, с възможности, да видим какво може да направим, за да му помогнем да стигне до където е тръгнал.
и след това заедно с него да празнуваме общия успех. Не, тук не говоря само за това да даваме пари на някой талантлив или нещо такова. Може да помогнеш по милиони начини на един млад човек, който иска да успее, не само в спорта, във всичко, което ни заобикаля. Можеш да му обърнеш внимание, можеш да разкажеш неговата история още преди да е станал номер едно в света. За съжаление, ние при нас го нямаме това нещо. Това е нещо, което ние в последните... Да, преди да се е върнал в, да се е превърнал в извънредна новина. Тази, заради то, която спират програмната. Да. Много е лесно да събереш гарантираните кликове. Да си медия, която едно време казахме на Кварталното мъчле, да седиш на гюме и да чакаш. Да. Верно, че имаш така позиция в кварталния футбол. Да. Всички сме се превърнали в едно гюме и чакаме от някъде нещо да изкочи, за да кажем колко горди българи сме, как гена ни е несломим и така нататък. Това, което се опитваме ние да правим в хората около мен в последните две години, е точно това да изпреварим събитията и да успеем да надушим хората, които след 2-3 години ще бъдат на световната сцена, за да може да разкажем техните истории преди това. Тоест, дори на мен ми се е случвало. Тръгваме на Олимпийски игри, на летището сме с екипа на БНТ, вадят списъка от 80 човека делегация български спортисти. Факт е, че в някои олимпийски дисциплини има квалификации, които буквално 2-3 дни преди Олимпийските игри се провеждат. Тоест, до последно излизат хора, които взимат квоти. Поглеждам списъка. И има 7-8 човека, които аз нямам никаква представа какви са. Откъде са се появили, спечели се някаква последен момент квалификация или пресявка или нещо подобно. А аз съм спортен журналист, който отива да ги отразява. Да. Това не е нормално. Тоест, аз ако не знам кои са тия хора, как ти ще разбереш, който очакваш аз да ти кажа кои са тия хора? Очаквам да седа пред екрана и да викам българи юнаци, нали? Ами, да, ама това е малко, как да го кажа, не е много зряло, нали, от наша страна да просто да се гордеем заради някакви хора, които нямаме нищо общо, не ги познаваме, не ги знаем, след три дни норги този въпрос, този въпрос с гордостта, нищо лошо няма в това да се радваме от успеха на някой наш сънародник. Сега, да, тук деликатно можем да вкараме и темата за маргинализираните общности, тези, които по принцип по-трудно пробиват в нашия обществен живот. Сега изведнъж всички се гордеем, нали, с Нургюл, въпреки че тя е с различно име. Шахът от друга страна е строго индивидуален спорт. Нали, не, ако вземем за пример футбола, там да речем в националния отбор се събират играчи от водещите български отбори. Нали, може да се каже, че има някакво по крупно национално усилие за успеха на тези 11 момчета на терена, нали, които ни радваха, да речем, през 1994 година. Но при толкова силно индивидуален спорт, именно, понеже казваш, нали, в кварталния футбол има такъв пост гюмеджия, но има един друг пост, на който всички го знаем, Балтията. Обикновено някои от тези души, които играеха 10-12, колкото там 7-8-11 души, беше Балтията, който, нали, грубо спираше атаките на противниците. И сега държавата дали не играе тази роля на Балтията именно в такъв строго индивидуален спорт, какъвто е шаха. На мен ми е малко, нали, при цялото състояние на спорта, при всички разговори, които водим за това, дофинансиран ли е или недофинансиран някой спорт, конкретна федерация по нещо, изведнъж всички ставаме много горди с успеха на един човек, който благодарение буквално на баща си и на двамата си не спаринг партньори, как се казва, асистенти, които, нали, са и подсказвали, грубо казано, там в момента, където се провеждаха тези състезания. Индивидуалният спорт и държавата. Ами, ще ти отговоря така. Знаеш ли колко души работят в Спортното министерство на Съединените щати? Идея нямам. Няма такова министерство. Не съществува. Хванаме, да. Това значи ли, че Съединените американски щати не могат да имат спорт? Нали? То е ясен отговор. Риторичен въпрос. Аз не съм привърженик на тезата държавата трябва да даде за всички достатъчно, защото няма държава, която да може да захрани всички спортове с достатъчно ресурс, достатъчно база от ниво базово-масово ниво за масов спорт до ниво високоспортно майсторство. Не съществува такава държава. Може би в момента единствено арабските държави могат да си позволят такова нещо. И то те го правят най-вече купувайки чужд талант и внасяйки го натурализиран. Аз не съм привърженик на тезата държавата трябва да се грижи за всичко. Държавата трябва да даде достатъчно условия, за да може бизнеса да се
погрижи за цялото това нещо. Затова дадох примера с Съединените щати. Това е най-големият спортен пазар. Там са най-многото пари в спорта, най-големите заплати, най-хубавите стадиони, най-хубавите лекоатлетически писти, възстановявания, екипи, медии, всичко каквото си представиш, там е най-най-най. Без тези хора да имат реално спортно министерство. Те в много от олимпийските спортове, в които имат огромни традиции, печелят кошници с медали, те нямат професионални първенства. Те нямат професионално първенство по волейбол, например. А Съединените щати, там волейбол се играе до ниво колеж. След това няма мъжко първенство. Да. Това не им пречи да стават олимпийски шампиони. Обаче имат колежански спорт, който е понякога на по-високо ниво от професионалния спорт, като спорт. Доколкото съм запознат, и баскетбола е по този начин. От колежа, от университетите минават в професионализма. Имат NBA, все пак. Имат NBA. Нали, там е, да. Това е професионалното ниво. NBA. Голямата беда, която държавата причинява, е възможността и терена, който създава вътрешни конфликти в различните спортове да водят до вътрешното самоизяждане в тези спортове. Почти няма спорт в България, който да няма поне две федерации. Поне две федерации. Е, в шаха е горе-долу също, мисля. Там, доколкото разбрах, са четири или нещо подобно. Това няма как да... Ние с теб си говорихме преди предаването. Да. Има спортове, в които това е традиция. Като бокса, има различни версии в световен мащаб, световен боксов съюз, асоциация и така нататък. Има спортове, те затова имат по 3-4 колана, нали, шампионите. Да речем, че те са изградили такава система, която може да се самоподдържа. Има някаква хомеостаза там. Но в класически спортове или в спортове, които няма толкова много ресурс, дори малки ресурс да се дроби по този начин, наистина е, това е предпоставка за липса на интерес, липса на мотивация на хората, които го правят. Оттам те няма как да постигат високи резултати и така нататък. Затова аз не съм 100% отдаден на темата държавата е виновна, че нямаме спорт. Държавата има един от виновниците за това, че нямаме спорта, който искаме, защото също мисля, че не можем да кажем, че нямаме спорт. Това го казваш именно като човек, който учил спортен менеджмент в една държава, в която спорта е бил винаги водещ. Точно, нали, конкурират се с Китай, с Съветския съюз, днешна Русия, независимо, че не се състезават под руски флаг. Но щатите винаги са били водеща спортна държава, спортна нация. Това, което казваш за начина, по който държавата нито помага, нито създава условия, аз си спомням преди много години, може би дори по БНТ съм гледал репортаж за този наш състезател, той няма да си спомня името му, скачач, ски скокове. Владимир Добрев. Може би да, точно така. Чийто треньор беше баща му. Мен ме впечатли това, че как тренираха. Съвсем спътно по спомен, той скача на трамплина, баща му го поема с ръце и го носи така, нали, над главата си, за да овладее стойката, нали, въпросния скачач. Това на мен ми дойде, още тогава ми дойде една идея повече, нали, да... Водещ наш спортист, окей, също е индивидуален спорт, също може би няма толкова голям бизнес интерес като футбола, като колективните спортове, нали, волейбол, баскетбол или каквото и да било, но все пак той беше тогава за времето си, сега наистина не знам как продължава кариерата му, беше водещ български... Другото, това лято записа няколко подиума в лятната лига и ако запази формата си до зимата, може да очакваме много интересни резултати от него тази зима. Това вмъквам като... Да. Аз се отклоних малко, нали, защото това ми направи впечатление. Баща му го носеше така над главата си. Нали? Няма държава, която да има от всички спортове, пак казвам, да има еднакво. Има, примерно, в Индия крикета е религия. Да. В Индия най-вероятно също няма ски шанса. Нали? Индия е държава, която меко казано може да си построи ски шанса, има и достатъчно планини, където... Да, планини имат наистина, да. Да, но не съм проверявал, но може много голяма вероятността Индия да няма ски шанса. Ние сме... Появил се талант в спорт, който не е с български традиции. Ски скоковете не е спорт с български традиции. Той е алпийски спорт. Той е спорт на алпийските държави и на северните държави. Финландия, Норвегия... И Япония също така, трябва да отбележим. Но нека обърнем внимание на... значи, Влади е успял да развие таланта си, по един или друг начин е успял да намери ресурса да ходи да тренира в чужбина. Алберт Попов, който е най-добрият ни скиор, който записва фантастични състезания, също ходи да тренира в чужбина.
тук сега веднага идва въпрос, ама нали сме държавата с най-хубавите планини и така нататък, защо скиора не? Ими, защото на нас планините са ни туристически, не са спортни. Тук да. Спорт никой не иска да прави, защото това не изкарва пари. Какво да кажем? Но ето, примерно, държавата си е свършила едно време работата с канала в Пловдив. Подобен канал за гребане е съоръжение, което много малко държави, ако щеш в света, могат да имат. И продължават да имат много малко държави. Нали, ако сметнеш всички държави, които са на земното кълбо. Да, да. Това значи ли, че ние автоматично трябва да се превърнем, защо не сме се превърнали в някаква суперсила в гребането и кану-каяка, както Унгария, например. Унгария, не знам дали си обърнал внимание, Унгария е една от най-големите световни сили във водните спортове, без да има излъз на море. Тя няма излъз на море, тя има езера. Унгарците са едни от най-добрите пловци, едни от най-добрите гребци, едни от най-добрите каякари, кануисти. Всичко, което е свързано с вода, унгарците са в топ 10 в света, почти във всеки спорт. Защо? Има традиции, има спортна култура, хората свързват живота си, битието си с спортуването за здраве. За тях спорта не е екзотика. Примерно, за мен е екзотика да отида на кино. Нали, правя го веднъж 2-3 пъти в годината. Обичам да ходя на кино, но не ходя всеки ден на кино или всяка седмица на кино. Аз го приемам като някаква социална екстра. Ние приемаме и спорта по този начин, като социална екстра. Ние не го приемаме като да станеш сутрин и да си измиеш зъбите. Няма как, ако нямаш тази култура на масовия жител на територията, на която се намираме, от тези хора, дето стават сутрин и спортуват, все едно е както е да си измият зъбите, от тях трябва да дойдат шампионите, и да се построи пирамидата, нали? Тази за това пирамида. Долу трябва да е широката маса горе. Да. Да, всъщност аз съм съгласен с това, колкото и така не много често да ми се е случвало, но колкото пъти съм бил в чужбина, наистина ми е правило впечатление спортуващите хора сутрин или надвечер, зависи кой кога има време заради работата. Добре, а ако се върнем на конкретно на казуса с Нургюл, която е подгласник на рускинята. Фантастичен успех за Калнич. Да, наистина, факт. Достатъчно ли е това, като спортен журналист, който отразява и да ни вади си хляба с спортни събития, достатъчно ли е това за усещането за едно по-различно българско спортно лято? Ами, аз мисля, че имаме хубаво българско спортно лято. Това е така, идва като... Даже мисля, че още не е завършик, защото ни предстоят и големи събития, Европейското първенство по волейбол, на което сме домакини за мъже, да. И така нататък, но мисля, че е едно прилично спортно лято за българите. Това е от, как да кажа, от този тип неочаквани хубави изненади, които ни допълват картината, нали, към другите. Както беше на Олимпийските игри, сега очаквали сме, може би, от Стойка Кръстева да вземе медал в бокса, тя взе злато, което беше още по-добре, но пък медала на Ивет беше бонус. Никой не е очаквал, че в такъв спорт може да вземе. Надявахме се на ансамбъла, че ще вземе медал. Те взеха златен медал. Така че лятото е супер за хората, които следят спорт, за хората, които следят българските спортисти, защото много малко са хората в момента, които могат да накарат зрителя или любителя на спорт или дори не на спорт, на човека, който просто днес става и отива да работи и има нужда от нещо положително и хубаво да му се случи, да не е залят от негативизъм и от лоши новини и от поредните умрели на пътя и така нататък. Наистина, това е уникалното на спорта, че може да ти вдъхне енергия и вяра от нещо, което дори ти не си мръднал пръст. Но... Помним 94-та година лятото. Аз си спомням хората как... Даже съм впечатлявал, съм се така блъскаха по... Помниш какво щастие е било неземно за всички в тази немотия. Не бе, колите, капаците им и покривите им бяха вдълбнати от, нали, от това скандиранията и удрените по капаците. Хората не обръщаха внимание на това. Вероятно след края на първенството, нали, така са се чесали по главите какво направих аз, но в състоянието на радост и еуфория никой не обръща внимание на това. Да. Добре, понеже говорим за държавата като някакъв абстрактен субект и намесата, имаше ли начин, трябваше ли да реагира по някакъв начин нашето спортно министерство? Някаква подкрепа трябваше ли да засвидетелства?
Значи, за Нургюл говорим, разбира се. Да. Според мен би било символ на позорщина, ако в момента, в който Нургюл стана ясно, че ще играе в решителната фаза на турнира, изведнъж някой се беше сетил, ама ние имаме там състезател, дайте да помогнем сега. Не. Дали са помогнали или не, за да стигнат тя като спортист до това ниво, това ще кажат хора, тя и хората, с кои, от които е обградена. Екипа и да. Екипа кажат, и да. Да, на нас ни помогнаха този, този и този, този министър, този, този и този. Сега в момента, както разбрахме, че е имало някакви пътувания на там, за да се подкрепя на място и така нататък, това е много лицемерно. Ще поговорим и за това конкретно, да. Аз знаеш какво си мисля? Ето, например, на финал на Световната купа по футбол, президентите или министър-председателите там според уредбата държавната, отиват и присъстват на стадиона. Аз не виждам проблема, ако примерно спортния министър беше отишъл на финала да, нали, да здрави се, да каже пожелавам ти успех, ще седа в публиката, тихо и ще те подкрепям. Нали. През моето присъствие нали, приеми, че България те подкрепя. Нещо подобно. Да, така е. Да, възможно е. Сега не искам да хвърля някакъв камък. Не критикуваме. Аз познавам Димитър Илиев, нали, покрай работата си, смея да твърда, че той е последният човек, който няма да оцени по достоинство успеха на един спортист. Mm-hmm. Виждал съм го да се държи невероятно джентълменски с директни негови съперници в спорта, който той практикуваше, което му е озадачавало, защото неговия спорт е, меко казано, машкарски и агресивен, автомобилния спорт. И много пъти съм се изненадвал как той е способен толкова дори приятелски да се отнася с някой, с който виждаш, че... Да. Както и да, няма да говоря повече за него. Не мисля, че ако той не е отишъл в Баку сега, за да направи това нещо, да я подкрепи на място, пак казвам, за мен не е важно държавата, т.е. лицемерно е държавата да се появява само тогава, когато има успех. Когато има успех, да. Много по-ценното е, и знам, че това не съответства с пиара на политиката, защото политиката изисква да правиш пиар, т.е. да се вижда колко много правиш. По-ценното ще бъде сега, ако се види, че имаме потенциал в този спорт, може би освен Нургил имаме още някой, имаме още някой момче. Имаме в женския шахмат, имаме Антуанета Стефанова, Цвета Галунова, обаче струми с те сякаш се насочиха и към политиката. Ами... Дали титлата и славата е привлекателната магнита за партиите, който, в смисъл не за спортистите, а за партиите, дали по този начин те са магнитнали спортните победителите в различни спортове за партиите, през славата и през успеха, който постигат? Категорично партиите се опитват да се възползват и да капитализират от успеха на спортистите. Спортистите са хора, които за разлика от политиците, не че го няма, но много по-малко е присъства израза да, обаче при тях. Тоест, ако един политик ти кажеш, изброиш три негови качества, веднага следва изречението обаче, но и изрежда след това 30 отрицателни неща за този човек. Да. Нали, там пиара е кризисен винаги. Там не можеш да имаш. Докато при спортиста не е така. Ако е успешен спортист, той може да е ужасна личност, да е некомуникативен, да е груб, да е неграмотен дори или нещо такова. Цял свят да е научил ругатните българските покрай него, примерно. Хората просто казват, той е един прекрасен човек, който вдигна българското знаме и след това много рядко има обаче. Така че е нормално политиците да се опитват да гравитират около тези хора, за да може да капитализират техните успехи по един или друг начин да ги пришият към себе. Така ли виждаш причината или мотивите за посещението на един конкретен депутат, той е одиозен и ноторен в България, Пеевски, който отиде до Баку сега буквално, нали, между предишната и финалната партия с руската опонентка на Нургюл. Това ли е този специфичен тип политическа суета според теб? Спомниш ли си господин Пеевски да се е вдигал да отиде да подкрепи който и да е друг спортист някога за нещо? Ми, честно казано, не. Може и да има такъв случай, но да. Да, сигурно няма общо с името и произхода на Нургюл, която е българка, но очевидно с турски корени. И едва ли има общо, че господин Пеевски случайно е част от ДПС.
Нищо общо. Може би иска да изпрати някакво послание към електората. Аз, нали, това са неща, които не бих си помислил дори, че могат да се случат. Да, така е. Така че най-вероятно някакви други помисли. Това е... не знам. За мен е ниско. Слаб ход, да го кажем така. Слаб ход. ДПС е партия, която умее да работи много с своите привърженици, да работи в смисъл да изпраща послания тогава, когато трябва. Да. Партия с добра комуникация, аз така мога да кажа. Така, но има да, момент, в които на това му се казва да настъпиш мутиката. Общо взето. Не, то може би на нас така не изглежда. От комуникационна гледна точка струва ми се и с това ще завършим разговора и с конкретно Circle Media, но преди това от комуникационна гледна точка той, Пеевски, отправя според мен посланието не към мен и към теб, към нас, хората от тази част на България, в която се паркира с талончета за синя зона, а именно към електората на неговата партия. През името, ако щеш, нали, през корените, да, происхода на това момиче. Това се опитвам да казвам аз без да го казвам реално. Но няма смисъл. Това момиче ще се радваме и ние, и хората, които са с сходни имена като нейното. Ние с тия хора живеем прекрасно заедно. Миналата година обиколката на България, колездачната, завърши в Момчилград. Всички хора там бяха с такива имена и всички хора бяха с български знамена и направиха невероятно тържество. Аз не бях ходил в този край на България никога. Кърджали, Момчилград и така нататък. Изключително впечатлен съм. Фантастични хора. И мисля, че всеки такъв опит, те не са глупави. Такива опити за пришиване от сорта тя от нашите, пък те са техните и така нататък. Не, мисля, че 2023 година това не работи в България. Надявам се да не работи. Добре, да завършим с това. Наистина аз обичам да казвам и по няколко думи в своите предавания, особено когато някой дебютира за първи път, за конкретните занимания. Circle Media, ето направил съм снимка от екрана. Това е промоторска компания, която се занимава най-общо казано с и промотиране, съдейки по името, но и да, български спорт, представяне, отразяване в епохата, както пише на сайта ви, в епохата на 4K телевизията. Това е тази телевизия, при която виждаш косъма на рамото на водещия, ако не му го изчистил от гримьора в паузата за реклами. Кажи някои думи, нали, за Circle Media и да приключим разговора. Circle Media е една мечта, един проект, който е свързан с, точно с това. След много години правене на чужд спорт в България, ми се искаше да нещата, които разбираме като телевизионери, да ги прехвърлим и да направим от български спорт по-добър продукт. Смея да твърда, че ние сме откривателите на Стиляна Николова. Ние направихме филм преди още тя да изригне. Даже имаше, чудиха ни се от федерацията по художествена гимнастика, защо тя, като има по-напред в редицата пред нея. Йоана Илиева, състезателката по фехтовка. Нашата страст да откриваме младите български таланти и да казваме на хората, ето вижте това дете, след години заради него ще развявате по улиците българското знаме. Тази страст ни събра хората, които направихме това нещо и това е нещото, което ни движи. Както казва един приятел и колега, вместо да гледаме непрекъснато Ла Лига, италианско първенство, английско и с това да купуваме поредното Бентли на поредния испанец или англичанин, ние предпочитаме да се поискотим малко и за деца като Нюргил да обърнем подобаващото внимание, за да може моите деца, когато ме попитат какви са днешните истински герои, аз да му соча тях. Ако имам време за едни 10 секунди, само за един... О, разбира се, разбира се. Бяхме на детски рожден ден с семейството ми наскоро. Отпред пред заведението седеше Емил Кременлиев заедно с компания. Аз не го познавам лично, да, но като влезнахме и регистрирах, че е там. И по някое време дръпнах сина ми настрани и казах, ела сега да те запозная отвън с един много важен и известен човек. И той се превъзбуди и каза, спортист ли е? Казах, да. Льюис Хамилтън? Казах, не. Емил Кременлиев. И той е по-важен за нас от Льюис Хамилтън. Да. Отидох, запознах го, стисна му ръката, казах, тате, стискаш ръката на четвърти в света по футбол. Това е изключително. Ето това искам да правим. Честно. Да. Ами дано наистина успеха на Нюргюл Салимова да е
повод за радост от тук нататък. Аз наистина бях удовлетворен от това, което видях. Отново правя това условие, нали, че малко разбирам от шах, чисто любителски, понякога си позволявам лукса да изиграя една партия и да я загубя. Но беше зрелище, наистина начинът, по който бързо мислеха и двете състезателки, как печелиха по няколко секунди, заради, вероятно заради бързия ход, който са направили, или силния ход, не знам системата точно каква е. Но в крайна сметка наистина рускината тактически е над игра. Уви и Нургюл загуби, но струва ми се за да загуби, за да спечели сърцата на българите, които гледаха и по някакъв начин бяха навиячи за нея. Така оценявам аз днешния ден. Със сигурност, аз макар че не е световен шампион, както написаха вчера някои медии. Не, тя и да беше спечелила този турнир, пак нямаше да е световен шампион, но това е пак един проблем на нашата комуникация, нали? С това, че ние не, дори не си правим труда да разберем какво гледаме и от какво се интересуваме. Както и да. Благодаря ти много за това участие. Наистина, включително в това виждам и смисъла и мисията, може би, на Circle Media да качествена информация в сферата на спорта. Благодаря ти. Успех на теб. Благодаря. И на колегите ти и до скоро. Благодаря. Това беше първата част на днешния епизод на Контракоментар. След секунди продължаваме с втория ми събеседник, с когото ще обсъдим проблемите в туризма. Има пряка връзка между спорта и туризма със сигурност, най-малкото защото туристическите обекти в огромния си процент са свързани с някаква спортна, масова спортна дейност. Зимните курорти, лятото на морето има също различни видове индивидуални водни спортове, които практикуват. Така че вярвам, че и във втората част на днешния епизод на Контракоментар ще ви бъде интересно. Запазете търпение, започваме буквално след секунди. И така, след кратка пауза, продължаваме с втората част на днешния епизод на Контракоментар. Говорим за спорт и туризъм. Дълбока е връзката между двете. Ясно е. Но сега ще разговаряме с доктор Мартин Захариев, който е заместник-председател на управителния съвет на Сдружение Национален борд по туризъм. Човек с дългогодишна професионална кариера, видима професионална кариера, 25 години работи в областта на медиите, като журналист, като водещ, като продуцент и като издател. Освен това е юрист, завършва право в юридическия факултет на Софийския университет, специализира медиен менеджмент в Съединените щати и в Англия. Бил е също така радио и телевизионен водещ. Той е главен секретар, бил в своят, знаете, има и политически профил Мартин Захариев. Бил е главен секретар на комисия, на Държавната комисия по далеко съобщения през 1999-2001 година. Освен това, в своята издателска дейност е бил издател на списанията Егоист, Playboy, Rhythm, Motor Show, Bulgaria Air, Hello, BBC Знание, BBC Good Food, BBC Top Gear, Audio Build и така нататък. Това е днешния ми събеседник, но с него ще говорим за туризма, именно в качеството му на заместник-председател на управителния съвет на Националния борд, Сдружението Национален борд по туризма. Ето го и него. Здравейте, добър ден! Благодаря ви за любезната покана, здравейте! Аз благодаря за това, че приехте поканата за този разговор. Аз дълго си мислих как да структурирам днешния разговор, но всъщност наистина писмото, което вашия борд изпраща до управляващите, то на практика съдържа всички въпроси, актуални към днешна дата, които можем да си зададем в сферата на туризма. Темата е актуална поне два пъти в годината, по време на зимния туристически сезон и по време на летния туристически сезон. Не ми се иска да говорим за цената на риба и стек, тъй като това е не толкова за мен важна и водеща тема. Първата от точките, които изпращате до Министерството на туризма, е свързана с бюджета. Тази тема сякаш вече не е актуална, тъй като бюджетът е прият. Но въпреки това, какво пропуснаха в бюджетирането на туризма през тази година законодателя, оттам и управляващите? Бързам да взема кредит от вашето експозе. Първо да благодаря за обстойното ми представяне и да кажа, че е грешка за това да говорим за туризма само в активния летен и активния зимен сезон. Така е. Бих искал да стигнем до един статус, в който туризма да бъде постоянна тема в общественото мнение и в обществения фокус, тъй като това е сектор, който храни не по-малко от 300, а в активния
активните два сезона, които изборихте, близо 500 000 души, и неговото въздействие върху брутния вътрешен продукт на бюджета е толкова голямо, надхвърлящо 10% с свързаните към туризма индустрии, като почнете от земеделие и логистика и свършите с телекомуникации и банково дело, транспорт естествено и така нататък. Така че това е една тема, която трябва да бъде постоянна в епицентъра на общественото внимание, не за друго, а защото това е, може би, едно от, заедно с културата, да речем, едно от добрите неща, които България може да показва пред света и да влезе в световния радар по един добър начин. Освен това дава поминък на толкова много хора и освен това е сериозен приходоизточник в републиканския бюджет. Така че нейното парцелиране само в пиковете на сезона показва, че правителствената политика в сектора, а и медийната, ако щете, е неправилно разположена и би следвало да мислим с общи усилия, всички, които директно или индиректно са заети в този сектор, и управляващите, разбира се, като как да превърнем тази тема в постоянна и положителна, позитивна, така, щото България да има ползите, които заслужава, бидейки така държава, която е с 7 исторически епохи, като почнем от културно-историческия туризъм и приключим с факта, че сме, например, на второ место след Исландия по минерални извори, по това, че в родината ни има над 2000 регистрирани туристически фестивали и събития, тъй като туризма не е само хранене и нощувка, то е и забавление, то е преживяване. Така че ние имаме какво да покажем целогодишно. И това си струва да се превърне в държавна политика, но за съжаление, откакто е създадено ресорното министерство през 2014 по време на второто правителство на Борисов, въпреки щедрите обещания във всяка една предизборна кампания, туризма никога не е получил подобаващото му се място. Той е винаги на опашката. Ако видите разположението на местата на министрите в Министерски съвет, ще видите, че на последните места стоят именно министъра на туризма и министъра на спорта и до тях горкият министър на културата. Това са фактите. Добре, но от друга страна, туризма е, по моите скромни разбирания, такава сфера на услугите, при която в крайна сметка удовлетворението на клиента, на потребителя на услугата, не зависи от министъра, а зависи от този, който предлага услугата. Вие говорите за стратегия. Ако дам един пример с медийното популяризиране, държавното промотиране, така наречено, аз съм се впечатлявал от това колко успешни, примерно, клипове правят, свързани с туризма в Гърция и с туризма в Турция. Невероятно красиви клипове. У нас от години помним този спор за това каква е комуникационната стратегия на държавата, в частност на Министерство на туризма, по отношение на именно на визуалната комуникация, на посланията, които отправяме на туристите. Нелепо стоят, по мое скромно мнение, нашите видео промотативни материали с това, което виждам за Гърция и за Турция. Това част от стратегията ли е? Една от точките във вашето писмо до Министерство на туризма е именно свързана с националната стратегия за устойчиво развитие на туризма в България. Необходима е спешна актуализация. Напълно се съгласявам с вашите наблюдения. Наистина, съседни държави, които вече споменахте, ще добавя към тях Албания, която е новия хит на сезона в региона. Да. Традиционно Хърватска и Словения, разбира се, като Хърватска е абсолютния рол модел, бих казал. Гърция ще достигне 30 милиона туристи този сезон. Турция обяви в началото на това лято през техния министър, че ще се цели в 100 милиарда. 100 милиарда? Милиарда, повтарям, милиарда доходи от туризъм
през 2025. Това са земетръсни числа за това, което България има в портфейла си с актуализация от 1,8 милиона лева, което е под 1 милион евро, и обща сума от приблизително 19 милиона лева, повтарям лева, да направим националния брандинг на тази държава и да я поставим на картата на света. Имайте предвид, че конкуренцията е колосална и аз споменавам само съседни държави. Да. Къде отиват държави като Франция, Испания, Италия и Италия, които са традиционно в топ-5 на света? Да не говорим за екзотиките на Африка или Азия и така нататък. Просто ни няма на картата. Вие започвате една тема, която е голяма моя болка и кауза, бих казал, и това е националния бранд България. Аз считам, че не само Министерство на туризма, но Министерство на културата, Министерство на спорта, на икономиката следва да положат общи усилия и през нарочна структура, създадена към Министерски съвет, под формата на агенция или друг вид дирекция, това е решение на Министерски съвет, трябва да се създаде креативна структура, така наречения, да го кажем, брандбук, който да управлява този бранд България, защото това не е нещо, което е едно лого или един слоган. Това е цялостна политика с правила на нейното прилагане. Българските министри, българските търговски представителства, културни и туристически аташета, работят кой както му падне. България няма единна визия за това как изглежда от калотина навътре. Погледната отвън навътре. Това е процес, който се контролира, който се създава и продуцира с необходимия креатив. Такава агенция, например, да ви кажа, имат швейцарците. Аз съм изучил нейната структура и отдавна пледирам да ползваме този опит, като аз говоря за цялостния бранд на България. Не само като туристическа, но и като инвестиционна дестинация, тъй като тези неща върват ръка за ръка. От друга страна, погледнато като креатив, за което и вие говорите, тези продукции, които се виждат в глобалните мрежи, в дигиталния маркетинг на тези държави, в световните глобални телевизии, като CNN, като Евроспорт, като Евронюс и така нататък, всичкото това е продуцирано първо с сериозен финансов ресурс и второ от специализирани международни агенции, които наистина са професионални и това работят. Те имат офиси в над 50 държави. Ние работим с някои от тези агенции, но техните услуги са твърде скъпи, за да можем да си ги позволим. Те правят много сериозен SWOT анализ на бранда на тази държава, на нейното позициониране, на това съотношение качество-цена за предлагания туристически продукт и като как на определени пазари трябва да бъде подходено. Подхода винаги е индивидуален спрямо държавата, спрямо нейното население, спрямо нейните потребности. Един е подхода, да речем, към една скандинавска територия, към едни скандинавски туристи и е диаметрално различен към туристи, които идват от Близкия изток или, да речем, Израел. Защото навсякъде има исторически и всякакви други наслагвания, които изискват специфичен подход към конкретна територия и конкретни туристи и държава. Самите комуникационни канали в тези държави, които и да са те, предполагат също различен подход. Това не става с налучкване, а с локален партньор, който познава тези медийни пазари, знае как те да бъдат ефективни. В едни пазари ще върви аутдор рекламата или рекламата в транспортни средства, в друг пазар ще върви високотехнологична дигитална реклама, в трети пазари ще работи телевизия, в четвърти ще работят блогъри като вас и така нататък. Това е много комплексен подход, който изисква изучаването и консултацията на редица професионалисти и тези услуги струват пари.
Това е истината. България не разполага с тези средства. Правителството не ги отпуска. Не счита за важно да има приоритизиране на този сектор. Постоянно сме лъгани, че бюджетът ще бъде увеличен. Аз имам много проста теория. По принцип нещата, за да работят, трябва да са простички. Ето какво казвам. Ние трябва да имаме бюджет по 10 лева на влязъл турист в България. Които, когато станем член на еврозоната, автоматично трябва да се трансферират 10 евро. Ако България има 5 милиона туристи, а във върховата 2019 имаше 9 милиона туристи, това са 90 милиона лева. Взимам върховата 2019, тъй като преди COVID България постигна исторически успех по отношение на входящия си туризъм. След това имаше 3 години COVID. Тази година е първата година на истинско възстановяване. И в този смисъл казвам, че би следвало да гледаме върховата година, за да се целим в висок резултат. Да. Проблемът до някъде стои в това, че системата за ЕСТИ системата, наречена единна система за туристическа информация, която се води от Министерство на туризма и вързва в един триъгълник служби като Националната агенция по приходите и Министерство на вътрешните работи с оглед сигурността. Беше въведена в края на 2019 и цифрите, с които работиме, не са най-коректните, с които имаме, тъй като до тогава цифрите се определях от Националния статистически институт. Тази година ще имаме една пълна картина на резултатите по отношение на входящия трафик, както и на вътрешния туризъм, на базата на което можем да направим вече и когнитивен анализ, на който да се стъпи и да се защити през всеизвестния министър на финансите, защо този бюджет за Министерство на туризма следва да бъде увеличен и сколко той да бъде увеличен. Защото просто казано, всеки лев вложен в туризма води до 2 лева отгоре. Върху тях имате корпоративен данък, върху тях имате социални осигуровки на служителите, имате и огромно въздействие върху свързаните с туристическата услуга други индустрии. Да. И ако методиката 10 лева на влезе, това са 50 милиона лева само за тази година. Вие говорите за отношение. И тогава ние няма да сме. Да довърши изречението като край на мисълта. Да. Ние няма да сме зависими от това кой е министър и кой управлява. А стъпвайки на методика, на базата на цифри, мултиплицирани по 10, ние ще имаме ясна гаранция какъв е бюджета на държавата. Не забравяйте, че към този бюджет ние трябва да добавиме и самостоятелните пари, които харчи всеки хотелиер, туроператор, промотирайки частния си бизнес. Парите, които влагат частници, тъй като 99% от българския туризъм е в частни ръце, са в пъти повече от това, което държавата дава. Но ако държавата даваше реципрочно парите, които дава частния сектор, и ако тези усилия са обединени, ако те са консолидирани, ако намерим синергиите в тези интереси, по региони, по видове туризъм и така нататък, резултатите ще са далеч по-големи. За сега липсата на такъв управленски подход води до тези резултати. Да, вие сте прав, много има какво да се прави по отношение на качеството на услугата, по отношение на инфраструктурата и така нататък и така нататък. Но маркетинга на дестинацията е държавна работа. И да, там... Всъщност, вашия акцент е именно върху отношенията между държавата като субект и работещите в туристическия бизнес. Но ако погледнем от третия ъгъл на тези сложни взаимоотношения, потребителите, туристите, потребителите на туристическите услуги, понеже сега е летен сезон и всяка година ние обсъждаме няколко основни неща на ни. Услугите в All Inclusive хотелите и казуса с паркирането и шезлонгите по Българското Черноморие. Но има едно друго интересно измерение. Няма да говоря за това, че примерно в Гърция, като нали, има
да речем, паркинги безплатни, не мислиш за това, като дойде човека с раничката през рамо, какво ще се разправиш с него, като си поръчаш кафе, за да ползваш шезлонга, ти носят и минерална вода, не навсякъде, разбира се, но често като комплимент от заведението, но по-скоро ако говорим за плажовете. 21.2 са плажовете с син флаг, европейски стандарт за чист, екологичен и, нали, достатъчно сигурен плаж за, за туристите. Спрямо над 600 в Гърция. Сега можем да сравняваме, нали, дължина, брой плажове, нали, морска ивица и така нататък, но все пак това е показателна разлика близо 30 пъти. У нас това според мен е отговорност изцяло на тези, които предлагат туристическата услуга по Черноморието. Концесионерите на плажове и наемателите, защото има два режима, по които се получава правото да ползваш един плаж, концесия и наем, да, съответно. Да, да. И това също е управляем процес, той е изцяло в патримониума на Министерството и е решим с пипане в наредбата, която всъщност регламентира процедурите по и изискванията към концесионерите, респективно към наемателите. Разбира се, концесиите се дават от Министерски съвет по препоръка на съответната процедура в Министерството на туризма. Но с известно пипане в тези наредби, където може да се заложи и подобно изискване, за което вие говорите, за синия флаг, за безопасността и така нататък, тези цели са постижими. Просто трябва да догонваме за пореден път, гледайки какво прави напредналия свят и то в съседство на България, буквално на 400 км от София и Халкидики, където всичкото това може да се види как работи. Това е един процес, през който България ще премине, надявам се успешно във времето, но за да се случи всичко това, за което говорим с вас, отпред трябва да стои един истински можещ министър, който е визионер, който е куражлия, който не е прелетна птичка и калинка, какъвто е настоящият министър и госпожа Зарица Динкова. С цялото ми уважение към тази симпатична иначе жена, нашия сектор се чувства крайно излъган от обещанията на министър-председателя, че ще предложи Министерски съвет с министри, където всеки е най-подходящ за позицията, която трябва да заеме и е заел. Може би в други сектори разпознавам имена, които са кредабилни, но в този, за който говорим сега, ние сме крайно разочаровани. И това е позор за нас. Основателно ли е това за разочарование, тъй като госпожа Динкова, тя беше вице-премьер, беше в Министерство на външните работи, беше сътрудник на един български евродепутат, т.е. предполага се, че има натрупан някакъв административен опит. Вижте, административният опит от изборените от вас позиции би следвало да е безусловен. Да, тя беше в екипа на Радан Кънев, това е известно на всички нас. Познаваме нейната професионална биография, така да я нарека. Да. Но когато тази биография по никакъв начин не е обвързана с сектора, тя става ирелевантна. Тази номинация, тази кандидатура става ирелевантна, защото ние очакваме да видим отпред човек и екип към него, защото министерството не е сингъл на тенис, това е отборна игра с екип от хора, с политически кабинет, с ресорни замминистри по ресори и така нататък, с компетентни директори на дирекциите, екип от хора, които да бъдат водени и самите те да бъдат професионални, и в този смисъл такъв човек трябва да дойде по един или друг начин от сектора. Защото трябва да познава сектора. Сектора има множество проблеми, той е крайно разединен, над 200 организации в NGO сектора, има само в хотелиерство и ресторантьорство, което е безумие. Не знам какво делим толкова в тая баница, която изтънява непрекъснато. Тук има нужда от сериозна консолидация, поне на браншово ниво, да кажем, туристическа камера на хотелиерите, туристическа камера на туроператорите и турагентите, тъй като техните интереси са крайно различни, но бихме могли да намерим общ интерес в
в организация, която се занимава с националния маркетинг, където да имаме публично-частно партньорство с Министерството, да. И то да има там представител под формата на поне един замминистър, един креативен 5-членен управителен съвет с представители на заинтересованите страни вътре, финансиран дали през модела, наречен туристически данък и такса, която се плаща тя, общините определят за всяка община, стига до 3% от цената на нощувката, дали през средства през републиканския бюджет, дали през допълнителни средства, които самите оператори и хотелиери биха вложили. Една такава организация от крещяща нужда за България. Това е модела в Хърватия, това е модела в Гърция и виждате техните резултати. Хърватия и Дубровник в момента връщат туристи. Не могат да ги обслужат. Представете ли се? А ние се борим за нови и нови и идват все по-бедни туристи. Защото това ли ние не регистрираме право. Това ли е консолидацията, за която говорите във вашето писмо до Министерството? Споменахте множество организации неправителствени, няколко камари различни. Това ли е консолидацията, която имате предвид? Ами, ние считаме, че създаването на национална туристическа организация, така известна в целия свят като Destination Marketing Organization, е възможният модел за първа стъпка за консолидиране на сектора. Ние сме разработили един цялостен проект, анализирали сме 6 европейски пазара. Този проект беше предаден в Министерството още 2019 година. Над 100 страници сок от мозък, както се казва, с добри практики, с организационна структура, с модели на финансиране и така нататък, и така нататък, базиран именно на публично-частното партньорство с Министерството на туризма и водещите национално представители НПО-та в сектора. По модела на Хърватия, ние избрахме него като рол модел и това нещо сега отлежава в нечия чекмедже и събира прах. Към това ще добавя, че бихме привлекли за още по-голямо солидно участие и на общините, така наречените ОУТР. ОУТР означава Организация за управление на туристическия район. В България има 9 такива, където участват и самите общини, тъй като в голяма степен туризма е регионален продукт и той зависи от регионалната география, регионалната инфраструктура. И в този смисъл общините са от ключово значение. Тези ОУТР-та са мъртвородени, те се стоят в закона от вече 8 години, никой не дава една стотинка за тях, нито един офис нямат, представете си, никакъв административен капацитет. Това е един от начините и тях да се живим, и интереса на кметовете, и интереса на държавата. Но повтарям, за да се случи всичко това, отпред трябва да има машинист на влак. Иначе влака не знае на къде кара. Аз се замислих, докато ви слушам, това финансиране не е логично, струва ми се, ако не съм ви разбрал, вие ще ме поправите, да бъде еднопосочно от държавата към сектора. Сектора склонен е да финансира подобни структури. Въпросните, как бяха? Разбира се, че е. Многократно сме го обсъждали, както с ресторантьорите, така и с хотелиерите, така и с собствениците на големите курорти. Ето, например, една Обена, да речем, това е най-големия курорт в България с унитарна собственост. По другите курорти също има сериозни вече курорти с самостоятелно управляващи 1000, 2000, 3000 ключа и така нататък. Всички са за, но искат реципрочност от държавата. Хората искат да разберат, че този сектор се вижда в радара на правителството. Ще станат вече 10 години, откакто го има това министерство. Такова нещо не се е случило. Такова нещо не се е случило. И не се очертава да се случи. Като говорите за реципрочност, това ли имате предвид под едно от вашите акценти от писмото, свързано с активна законодателна дейност в рамките на конкретно това 49-то Народно събрание? Защото част от тези неща, които обсъждаме, те според мен, струва ми се, са и въпрос на министерски постановления, на изпълнителната власт, не само на законодателната. Какво имате предвид конкретно в това? Активна законодателна дейност. На първо място искам да кажа, че самия закон за туризма предстои сериозно да бъде пипнат.
Ние се нуждаем от модерен нов закон, който да гледа на сектора в пост-ковид реалност. Последните промени на закона от 2020 година, 2019, практически не предполагаха това, което се случи по време на COVID и пост-COVID. Целият бизнес модел се промени. Дигитализацията на сектора стигна невероятни равнища и нива. Днес, ако не си в онлайн среда, в мобилна среда, не съществуваш на картата. В този смисъл, ще отворя една скоба да кажа, че по наша така силна препоръка и със съдействието на един от предходните министри, в случая започна с Христо Проданов, беше довършено до някъде от Илин Димитров, но сега в 49-то прият вече като текст. Това е текста, който позволява на държавата да харчи пари без закона за обществени поръчки, когато става дума за маркетиране в глобални мрежи. Визирам Airbnb, Facebook, Google и всичките дигитални инструменти. Доскоро това беше невъзможно. Сега се прие един текст, слава Богу, добре обмислен, съгласуван, който позволява този процес да върви напред. Но това е един много малък пример. Повечето от нещата, които трябва да бъдат променени, са всъщност в детайли в подзаконовата нормативна база, основно в наредби. Твърде много наредби има, по които работи сектор туризъм, и те трябва да бъдат сериозно обмислени, след като бъде пипнат и самия закон. Но преди закона искам да отворя една скоба и да кажа, че всъщност преди да стреляме в закона или в наредбите, ние трябва да си пипнем сериозно Националната стратегия за развитие на туризма с хоризонт 2030. Защото променяйки целия бизнес модел, дигитализацията на този сектор в световен план и ние да работим с Национална стратегия за устойчиво развитие на туризма, писана преди ковидни времена и не пипана към днешна дата, е просто смешно. Това означава да имаме пушка без да имаме мишена. И писането на тази стратегия всъщност може да бъде първата стъпка, първия процес по сядане на една маса на всички заинтересовани страни, в това число парламента, в това число ресорните комисия, в това число Министерство на туризма, в това число всички останали заинтересовани министерства, защото към туризма отношение има и екологията, има и МРРБ, разбира се, има и икономиката. Аз и до ден днешен питам, защо аташетата, които България има в чужбина към Министерство икономиката, не работят за туризм. Ми, защото рапортуват на министъра на икономиката. Е, не моли да се намери някакъв модел, в който те аташета да работят и за българския туризъм по един или друг начин. Обаче, ако погледна пак на проблема от чисто потребителска гледна точка, сега аз не съм представител на извадка със сигурност, но ми правят някои неща впечатление. Интересувайки се от историята на други туристически дестинации извън България, проблемите, пред които ние сме изправени перманентно, ако говорим за летния сезон, например, свръх презастрояването по Българско Черноморие, съмнителната чистота на водите, съмнителното качество на услугите, пренаселеността на въпросните курорти. Това е обаче основно, да, то е проблеми на изпълнителната власт и законодателната, но то е и проблеми на бранша, на сектора, които са окей с това да предлагат такъв тип услуга. Това променимо ли е? За Испания имаше репортажи на времето, рушат хотели, които са прекалено много. Не, вече... Вижте, много е просто. Всеки резултат, създаден от човешка дейност, е променим. Нали, това е by Добре. Default. Цената е много скъпа обаче, съгласете се, да махнем примерно 30% от хотелите. Правото да на частна собственост неприкосновено, да, как ще така, му бъднеш хотела и така нататък. Понеже изпуснахме мача, понеже алчността на първоначалното натрупване на капитала ни доведе до това да имаме 500 000 легла в
в Слънчев бряг, да речем. Толкова ли са? 500 хиляди? 500 хиляди, представете си. Как да направиш запълняемост на тия регла, доли в пика на сезона, повече от 60%? Това е абсурд и невъзможно. При положение, че имаш два пътя, един околовръстен и един вътрешен. Да. 500 хиляди легла, колко коли предполагат и колко паркинга, колко чадъра, колко места за хранене и така. То трябваше да се мисли. Ама понеже никой в община Несебър не е помислил повече от носа си... Е, морските коалиции са пословечни в българската политика, знаем ли тях, нали? Да. За морето, за града. Цената е висока, съгласен съм с вас. Надявам се да дойдат след нас едни по-умни поколения, изучени малко по-на запад. Които да вземат, да вземат сами за себе си тежките решения, да. Които да вземат тия решения. Нямам никакъв оптимизъм, че в рамките на нашето поколение, което сега е в пика си, бихме могли да направим някакви радикални промени, но имам страшна надежда в нашите деца, че те наистина обичат България, независимо къде учат, рано или късно ще се върнат тук и ще променят тази държава за добро. Аз се опитвам се да намеря пресечната точка между дадеността. Това, което имаме, наистина грешките са очевидни и хубаво, че и вие ги признавате. От друга страна, обаче, бранша, вашата организация конкретно, излиза с тези предложения, които целят се в това да се подобри състоянието в сектора туристическия. Но доколко наистина тези неща биха могли да променят, вече сделката лошата вече е сключена. Факт. От тук нататък да гримираме нещата, това е малко като... Много можем да подобрим нещата, независимо от непоправимото презастрояване, за което вие говорите. Това с замърсяването, според мен, е хибридна война. Изигра много лоша шега на настоящия сезон. Да. Той закъсня, има страх, има откази от резервации, има отказани чартери и така нататък. Резултатите няма да са добри на есен, когато броим пилците. И ще търсиме сметка и на съответното министерство за тези резултати. Но има неща, които са поправими и в рамките на нашия живот, айде така да го кажа, да погледнем по-дългосрочно, а именно сервиза. Качеството на сервиза, усмивката, доброто владеене на езици. Усмивката със закон не може да бъде наложена. Усмивката със закон не може. Това е работа на работодателя, на конкретния хотелиер. Това е въпрос на education, на как обучаваш персонала си, как го мотивираш, как му плащаш, той доволен ли от това, което изкарва, или е дошъл да работи на сила като на горбет. Аз вечерям в едни ресторанти по морето, където сервитьорите от 10 години не са сменяни. И като чуят името на собственика си, и изпадат в несвястото миление. Ами тези хора са щастливи. Винаги са усмихнати, говорят, научиха румънски. Защото аз съм тук в Северното Черноморие, да, румънците са всяка втора кола е румънска. И така, тоест хората полагат усилия. Тоест, има неща, които са поправими, има неща, които не са поправими. Бетонирането на дюните е непоправимо. Въпреки, че ако мине един багер, ще ги опетка всичките там. Ма трябва Румъния... някой да има толкова да го добре, направиш. Добре, че споменахте Румъния, защото през Румъния е една друга актуална тема. Днес отново за пореден път се повдига въпроса за Шенген. Дори в медиите се заговори отново за мини Шенгена. Отваряне с цел по-лесен бизнес, транспортен и всякакъв на границата между България и Румъния. Да, Шенген е точно такъв фактор, който със сигурност, по моя преценка, би повлиял върху туризма. Най-малкото би се облекчил потока туристическия. Безусловно. Но вие говорите за улесняване на процеса на издаване на електронни визи. Да речем, че това е едно предложение, което е с рубеж, ако приемем оптимизма на политиците до края на годината да сме в Шенген, максимум до края на другата. Това е рубежа на това предложение, нали, за облекчаване на процеса на издаване. Голяма степен е част от една комплексна услуга, върху която следва да работи Министерство на външните работи, през неговите консулски служби, особено в отдалечени територии, където бихме могли тепърва да развиваме нови пазари, не генеричните пазари, които имаме тук. Това е Централна Европа, разбира се, съседни държави, традиционно Англия преди време и Русия, сега слава Богу не,
въпреки че тук на морето има едни 300-400 хиляди руски собственици. По нотариален акт, колко от тях са тук, един Господ знае, вероятно ще има статистика за това. Но говоря за нови пазари, където, представете си една държава като Китай, да речем. Значи там имаме едно консулство в Шанхай и едно посолство в Пекин. Нали, говориме за 1,4 милиарда държава. Е, вероятно, от външно биха ви отговорили, да, ама и българите не са много в Китай. Не, говоря за, аз говоря за входящ трафик. Как да мотивираме китайците да идват? И именно Шенген е една от големите стъпки, която ще открие възможността. Защото китайцът като дойде, той иска да направи поне 3, даже 5 държави. Той не ходи на плаж. Той ходи на обекти на ЮНЕСКО. И се снима по 20 пъти с 20 различни ракурса на, примерно, Мадарския конник, да речем. Един от нашите... Мадарския конник, той мисля, че е в ЮНЕСКО. Мисля, че е Мадарския конник. Да. Той ще се снима 20 пъти там, но няма да иде на плаж. Няма да седне да яде тройка кебабчета. Той иска китайска храна и така нататък. Но, за да стигнем до тези хора, трябва да имаме много по-модерен подход към визоиздаването и към електронната възможност през апликация, през платформа, която се контролира, разбира се, по правилата на външно министерство, хората да могат да апликират от друг град, да речем от Шенджен. Тук вече говорите за дигитализация на сектора. Аз говоря за жестока дигитализация на цялостната туристическа услуга. Като започнете от апликацията, с която вадите виза, ако вие сте от държава трета страна, извън Европейския съюз, и стигнете до онази крайна точка на бизнеса, когато министерството през системата ЕСТИ обобщава резултатите от нощувките, които е регистрирала България, за да може на основание на тези регистри и тези статистики да взима правилни управленски решения, което означава сега цялостна преработка на цялата електронна платформа на Министерството на туризма, тъй като поддържаните няколко регистъра не си говорят, те са базирани на различни софтуери, не само, че не си говорят, но не интегрирани, върху тях не могат да се правят никакви over the top сервиси с нови услуги, като резервационни системи, като геолокиране, като интеграции с Google. Туриста не иска вече да ходи с карта отпечатана гид. Нали ги спомните старите? Да, имаше такива и малки джобни. Туриста отваря Google Maps и се озабава Тях в момента си ги взимам просто като сувенир от града, в който съм бил, нали? Защото доста често са много хубаво отпечатани. Нещо като меморабилия. Но всъщност телефона е това, през което туриста се информира за всичко. През телефона си той купува билета, той купува пакета на екскурзията, той се запознава с културно-историческото наследство, с географията, с политическата система, с всичко на тази държава или този град, в който отива, съответния паметник, който посещава, концерт и така. Всичко се случва в телефона. И за това, ако ние закъснеем с процеса на дигитализация, отново ще изостанем. Нека само да ви кажа, че в плана за възстановяване и устойчивост на всички изборени държави от вас, околни тук нам, са стотици милионите, които са заделени за туризъм. Особено Гърция и Румъния е зашеметяващо. Е, всички помним... Румъния стои 3000 км велоалея от западния до източния си бряг, граница, прощавайте, с стоп-аутс на всичките им замъци, дракули и тем подобни, която ще бъде най-дългата велоалея в Европа. Пълна дигитализация на маршрутите. Гърция дигитализира цялото си дъно и всички места за гмуркане. Представете си само те колко са по 12 хиляди острова има Гърция. И така нататък, и така нататък. България има 0 стотинки в плана за възстановяване и устойчивост за сектор туризъм. И да ви кажа какво ще се случи на 1 януари 2027, когато ПВУ-тата приключват насякъде и парите трябва да са усвоени до декември 26. Тези държави
ще са с 100 до половин милиард евро по-напред от нас в своята дигитализация, тъй като 90% от техните пари отиват за дигитализация на техните културно-историческо наследство, регистри, база данни и интеграции с глобалните мрежи. И фактически това, което няма да се случи в България, защото няма да има финансиране, ще ни избута още една крачка назад за сметка на румънци, хървати, словенци, гърци и така нататък. За съжаление, това, което казвате за плана за възстановяване и устойчивост, аз си спомням, вие със сигурност и тези, които ни гледат, нашите зрители, си спомнят какво беше около този план. Невнасене, правителство след правителство си го подхвърляха като горещ картоф и така нататък. Но сякаш какво отражение има според вас? Тук вече импровизирам, но това е изцяло политически въпрос, но знам, че вие може и политически да отговорите и да говорите. Разговора, който ние водим в България по отношение на еврото, Шенген пространството за свободно пътуване, а и Европейския съюз като цяло, това доколко влияе върху туристическия сектор? В огромна степен, без никакво съмнение. Ако има нещо, за което сглобката заслужава истинско уважение, това са целите, които сложи на преден план, а именно Шенген и еврозоната. И аз стискам палци и това да се случи наистина. Надявам се Шенген от до година, живот и здраве. За еврозоната не съм убеден, че имаме тези големи шансове толкова бързо, но айде да речем 24-та края би могло, вероятно, 25-та със сигурност. Тоест, то ще е от 1 януари 25-та в крайна сметка. Би трябвало. Но със сигурност това ще има много голям импакт върху туристическата индустрия. И ние се надяваме това да се случи, така че напълно подкрепяме тия процеси. Те ни слагат една папионка, луксозна папионка, на иначе дочените дрехи, с които ходи българският туризъм напоследък, което може да стане комично, нали? Дочени дрехи с папионка не си отиват много, но да речем, че някои от категориите туризъм в България вече са на път да ходят из бели ризи, така че папионката ще им отива, метафорично казвам. Понеже първата част на днешния разговор беше посветена на спорта, конкретно на успеха шахматния, независимо от в крайна сметка загубата на Нургюл Салимова. Загубата е победа всъщност. Не ви чух? Загубата е победа. Да, и аз се замислих, Така е, да, факт наистина. Освен красивото лице, нали, на Нургюл, успехът категорично е видим от всички. Но това, върху което се замислих, е връзката. Понеже в прехода между двата епизода, двете части на днешния епизод, разсъждавах малко в тази посока, вие да опишете връзката между спорта и туризма. Ами вижте... Ясно е, има зимни спортове, летни водни спортове, нали? Но все пак по-конкретни... Вижте какво прави Банско с домакинството си на тези кръгове от Световната купа по ски и след това и сноуборд и така нататък. Вижте какво направи Катар със Световното по футбол. Кой знаеше за Катар само преди 2 години? Кой знаеше за Катар? Кои бяха тези от Катар? Освен Катар, Airways, нещо друго за Катар, знаете ли вие? Така че спорта е много голям посланник. Заедно с българската култура, това са двата ключови посланника. Аз бих сложил на картата и българските деца, които постоянно завоюват на какви ли не места от олимпиади по математика, химия и така нататък. Явно тук расте едно племе, което има своите таланти в различни области на живота и на духовността, и в спорта, и в културата, и в знанието, но някак си нямаме всеобща голяма визия как да продадеме този талант, как да го монетизираме,
как да го позиционираме на картата на света, която стана толкова дигитална и толкова лесно достъпна вече за всеки един, който носи телефон в джоба си. И това са все въпроси, на които наистина трябва да се отговори политически и управленски. И спорта, ето и днешния успех. С нощи стоях до 4, с извинения го казвам, битовизъм, в контекста на един битовизъм, за да гледам Джокович и Алкарас. Един потресаващ матч. Потресаващо. Това, което направиха в Синсинати тези двамата, близо 4 часа. И си зададох мислено въпроса вече, когато Джокович се строполи на корта, побеждавайки Алкарас, бидейки 16 години по-възрастен от него. Вие чули ли сте за някой по-голям посланник на Сърбия? Освен... От Ноле, да. Аз съм бил на най-невероятни места в Сърбия. Може би Златан Ибрахимович. Златан е швед. Да. Швед, но със сръбски корен. Даже черногорски, а не сръбски. Черногорски, да. Аз съм бил на най-невероятни места в света. Например, в едно селище, забравено от Господа в Бирма, на едно езеро, които са в 19 век. Като ни попитаха, откъде сте, какво правите тук? България. Стоичков. Да. Те знаят само това. България и Стоичков. Това направи Ноле Джокович вчера в Синсинати, Охайо, на другия край на света. Всички знаят за сръбския тенисист Ноле. Всички. Защото днес той е във всички световни емисии. Тъй като подобри още не знам колко рекорда. Така че спорта е невероятен посланник. Вижте Хърватия какво направи с техния футболен отбор. С тези феноменални играчи. Е, те направиха голям шлем тази година. Какво беше? Еврозоната? Класирането си? Те са абсолютно рол модел за България. Във всяко едно отношение. Една 4 милионна държава. Невероятни са просто. Възхищавам им се. Така че на вашия въпрос. Спорта е невероятен посланник на българското в чужбина. И може ли това момиче да е само там? Да ви попитам аз риторично. Не къде беше само. Господин Пеевски само отиде, господин Пеевски отиде да ни подкрепи. Ама Пеевски не е треньор на... Пеевски не е треньор по шахмат, доколкото аз знам. Може и да играе шахмат, не знам. Но... Това в кръга на шегата, но къде е Българската федерация по тенис? Къде е Българската федерация по тенис, когато играе Григор? Че те са скарани от 10 години. У нас, не знам за тениса как е, но от Иван, предходния ми събеседник, разбрах, че са няколко, мисля, че 4 федерациите по шах в България. Така ли? Ние имаме 3-4 известни шахматисти, но имаме няколко, 3-4 федерации. Министерството на спорта трябва да е регистрирана само една. Пак колко са самозванци, не знам. Но по принцип трябва да е една федерация, тъй като спорта е един. И той се казва шахмат. Та в този смисъл, да, много трябва да направим и в тази посока. Добре, и културата също. За да завършим разговора с вас все пак обратно към туризма, на... прекрасните рамене на министъра на туризма в момента, какъв ресор е поверен? Като брой ангажирани, като брой работници, колко хора са ангажирани в туристическия сектор у нас? Ами, това е публична информация, много лесно достъпна през регистрите на Министерството, но за да бъдем по-точни ще ви кажа. С предмет на дейност хотелиерство и ресторантьорство в националната статистика и компаниите, които водят едностранно или двустранно счетоводство и подават такъв годишен финансов отчет, в България те са 26 000 компании. Може би 95-7% от тях са малки семейни фирми. Малки семейни хотели, места за настаняване, кафетерии, ресторанчета, капанчета и така нататък. Но 26 000. А ако считаме, че едно семейство от 3 до 4 човека, вие може да си дадете сметка колко хора изхранва този бизнес. Да, задавам този въпрос и освен това и хора, които работят в конкретната малка семейна фирма,
Задавам този въпрос именно за да стане ясно, че вашето писмо, което сте изпратили от борда по туризъм, на който сте заместник-председател, всъщност касае няколко стотин хиляди български граждани. Да, има колосален социален ефект. Колосален, да. И не само икономически и финансов към бюджета, но и социален ефект. Местата за настаняване са над 22 хиляди, над 10 легла говоря. Регистъра на заведенията е над 19 хиляди, а те са много пъти повече, защото някои от лицензиите се издават от общините. Там зависи заведението с каква големина е, квадратура и колко места има. Самите заведения са може би над 30 хиляди. Регистъра на туроператорите е 4650 компании. Бално и медикал и теласотерапевтичните центрове в България са над 200. Нека да ви дам един пример. Тузлата е едно великолепно место тук между Балчик и Каварна, където аз се намирам. Тузлата има едно затворено многомилионно на милиони години езеро с невероятна лечебна кал. Влизаш, билет от 10 лева и щедро се намазваш целия. Има колосален медицински ефект върху хора с ставни проблеми и така нататък. Да. Пълно е с хора, възрастни, виждам ги често, водих майка ми там. И водих един мой приятел, който има щастието да живее и по чужбина, и каза, виж, бил съм на такова нещо в Ирландия. 200 паунда е входа и ти дават една паничка. Да си намажеш само болната раничка. 200 паунда. Тука е 10 лева и може се окепазиш целия, колкото искаш да стоиш. Е, добре де. Е, това е въпрос на промотиране, според мен, и би трябвало този, който оперира конкретното място, независимо дали е държавен или частен актьор, той би трябвало да мисли в тази посока. Аз не бих прехвърлил вината изцяло върху комуникационната стратегия на туризма. Но погледнете го от друга гледна точка. Какви богатства има България? Да, това да. Да. И на безценица. Както един приятел се шегува, намират два камъка един върху друг. Гърците слагат табели, слагат осветление, прокарват път и го виждаме на другия ден в интернет да се рекламира като туристическа антика. Както се казва в една реклама, гърците са го измислили. Да. Добре, аз се надявам, че с този разговор допринесохме за това и аудиторията на Контракоментар, тези, които в момента ни гледат, да разберат малко повече гледната точка на туристическия бранш, туристическия бизнес, по отношение на проблемите, които трябва да решите съвместно с законодателната изпълнителната власт. Проблемите са хиляди, признаваме си ги, но с гордо вдигната глава, защото българският туризъм, както и българската култура, те оцеляват на въпреки усилията на държавата, в кавички усилията. Те оцеляват на въпреки. България културния афиш е прекрасен. Туризма въпреки всичко продължава да оцелява. Най-скъпите места и най-евтините са най-пълни. Посредата е празно. Това е моето наблюдение от този сезон. Което е удивително. Като че ли някакси не можем да намерим средната класа, където е баш масовия туризъм, където са големите обороти. Значи една габана, която е 200 лева, където яденето ти е още 200 лева, е заета 10 дни напред, виждате ли? Как става това? Откъде ги вадат тия пари, тия румънци? Не ми е ясно. Само румънци. Тук по Северното Черноморие е страшна работа. И то богати хора. И същото важи за дребни малки готини капанчета, където се сервира хубава риба и така нататък. Но има един среден клас ресторанти и заведения от 50 маси 5. Има нещо сбъркано в системата, не мога да си го обясня все още. Търся и аз отговорите на тези въпроси. Но за финал, както вие казахте, ние си знаеме болешките, знаеме проблемите, решими са в голяма степен от усилията на самите предприемачи и техните служители, но да знаете, че държавата е абдикирала от туризма. И това го заявявам най-отговорно. Без никакви лични нападки към когото и да било в ресорното министерство. Това е пълна абдикация. Министърът на туризма не му чухме името и не му видяхме лицето този сезон.
Не, появи се на плажа с децата си и каза дамата, че чиста водата, чиста е. Кампанията... Не можем да завършим разговор, но кампанията чиста е, в която ни дами и господа се потапаха. А знаете ли как започна гръцкия туристически сезон в началото на юни? Нямам представа наистина. Не, Мицотакис го откри лично. Кажете ми един български министър-председател, който е открил туристическия сезон в България някога. Аз не се сещам. Но Мицотакис в Гърция го откри. Е, при тях сякаш националната стратегия за туризма е доста по... При тях е 22% от брутния вътрешен продукт. Туризма в Гърция е 22% от GDP. Вероятно тази година ще стигне 25%. Коя е правилната посока? Или с кой крак първо тръгваме по този път? С крака на тези, които предлагат услугите, за да ме спечелят мен и аз да предпочита да карам 500 км до Българското Черноморие, а не 500 до Гръцкото море? Или с крака на управляващите? Или с крака на управляващите? Кой от двата крака е верния за първата стъпка? Отлична метафора, поздравявам ви за това сравнение. Нито с левия напред, нито с десния. Аз предлагам скок от място с двата крака. Добре, добре, добре. Но както казват китайците, не казвай хоп преди да си скочил. Да видим, да видим. Не бързам да скачам, да. Не бързам да скачам преди да съм казал хоп. Сега работим по хоп. Сега сме на хоп. Добре, окей, нека с това да завършим разговор наистина. Благодаря. Доктор Мартин Захариев, заместник-председател на управителния съвет на Сдружение Национален борд по туризма, за някои от основните проблеми, видими за всеки български гражданин в сферата на туризма. Благодаря много за това участие. Нека вечер и приятен остатък от почивното време в момента. Успех на вашия блог. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря. Това беше и втората част на днешния епизод на Контракоментар. С Мартин Захариев поговорихме за проблемите в туризма, които касаят не само туроператорите, не само хората от туристическия бранш или законодателите и изпълнителната власт, но и всеки един от нас, българите, които като дойде време за почивка, независимо дали през лятото или през зимата, започваме да се оглеждаме на картата и да ровим, както и Мартин каза, в телефоните си, платформите Booking, Airbnb и така нататък, и да търсим подходящо място за почивка при подходящи условия на подходяща приемлива за нас цена. Проблемът наистина е тристранен, не е само насочен от държавата към туристическия бранш или обратното от туристическия бранш към държавата. В този триъгълник съществена роля играят и, разбира се, ще използвам клишето, негово величество, клиентите, потребителите на туристическите услуги. Струва ми се, в разговора с Мартин Захариев успяхме да обхванем и трите гледни точки, достатъчно, ако не изчерпателно, то поне в достатъчен детайл в рамките на днешния епизод на Контракоментар. Това беше всичко за днес. Аз ви благодаря за това, че бяхте заедно с мен и с моите събеседници през целия този малко по-дълъг епизод в две части. Изгледайте го, поканете свои приятели да го гледат, бъдете активни на канала на Контракоментар, за да може Контракоментар да стигне до повече хора. Колкото по-активни сте, толкова повече YouTube ще го предложи на нови посетители. Освен че може да се абонирате и да споделите видеото, пишете коментари, сложете по един лайк, ако ви харесва съдържанието. И разбира се, вашата подкрепа е изключително важна за проекта. Без вашата подкрепа този проект не може да продължи. Той не слиза, не изчезва именно заради вашата подкрепа. През Patreon, през PayPal, през Revolut, през платформата YouTube, опцията членство в канала или като ползвате другите две възможности, Super Chat и Super Thanks. Super Chat е активна в момента, по време на живото излъчване Super Thanks е активна, когато гледате епизодите на запис. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на моите приятели и рекламодатели от Културния център G8, място за художествено европейско кино. Освен на почивка някъде по българските курорти, може да отидете да прекарате 2 часа в Културния център G8, гледайки някой шедьовър на европейското художествено и независимо кино. Ето го техния рекламен спот, вижте им сайта, посетете го и си изберете някой филм. А веднага след това ще се разделим до утре с поредния епизод и гост-събеседник в Контракоментар G8. We'll be right back.
Това беше днешния епизод на Контракоментар. Още веднъж ви благодаря за това, че бяхме заедно. Бъдете живи и здрави. Ще се видим утре. Лека вечер и късмет.